В понеделник трима души бяха задържани при акция на столичната дирекция на вътрешните работи против изборни престъпления. Тя се проведе на територията на няколко софийски квартала. Проверявани са и търговски обекти в районите на кварталите Филиповци, Христо Ботев и Модерно предградие, като са открити и взети списъци с имена, адреси и парични суми срещу тях. Задържани са три лица, образувани са три досъдебни производства и са съставени 12 предупредителни протокола във връзка с изборните права на гражданите. Темата продължаваме сега заедно с Марио Русинов от Антикорупционния фонд, Атанас Русев от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Общо взето, чували сме за такива акции, чуваме всеки път по време на предизборни кампании, разказвани се за едни списъци с имена, с лични данни. В случая имаме и конкретни суми срещу записаните хора. Нещо изненадващо има ли и това ли ни чака от тук до края на кампанията като акции на МВР? Ако погледнем назад в годините, това традиционно се случва преди всички избори. МВР се активизира. През годините, вече така или иначе след толкова много изследвания, са ясни къде са рискови секции, най-често лицата, които се ангажират с такъв тип действия. Обикновено те са и така с криминален бекграунд. Така че, нали, то стана някакси рутинно. Нещо този нормал. Тип акции. Аз бих казал, че това, което не виждаме, е, да речем, така наречения корпоративен вод да се прави. Това не е ли всъщност по-голямото перо, любопитно и като маса гласове? И как се доказва това нещо също така? Сега през годините чуваме, имаше доста има, обаче журналистически разследвания, да. Включително си спомням за едно, как бяха снимали във връзка с една компания за минна компания. Миньорите бяха снимали, включително имаше там видеорепортажи и така нататък. Нищо не се случи. Впоследствие много се говори за този проблем. Освен при миньорите, строителни фирми и така нататък. Има го и по местните администрации на места. Но така, като акции, като разследвания, аз се сещам за едно-две през годините. И то по-скоро дребни бизнесмени, кметове, малки населени места или общински съветници. Някакси по тази линия не виждаме особено. Добре, усмихвам се, защото с Марио сме си говорили много пъти през последните 3 години. Имаме 6 избора. Ще излъжа точно в конкретиката на кой от тези 6 вота ние сме обсъждали докладите, равносметката, която сте правили вие от Антикорупционния фонд, съвместно и с други неправителствени организации. За това къде са рисковите райони, щом вие ги знаете, би следвало да ги знае и МВР. Какви са резултатите от тези акции? Дали са предизборен, не знам дали е точната дума, но чисто пиар за министерството или в действителност реални резултати и работа, която е свършена? Господин Русинов, кажете ми какво мислите вие? Това, което наблюдаваме в момента, както вече отбелязахме, е същото, което наблюдаваме на всички избори. А именно, таргетират се така наречените десятъци, хората, които са най-отдолу на веригата, които получават най-малко пари, които съответно носят най-малко отговорност. Те се арестуват, предупреждават се, протоколи и така нататък. Но истината е, че това, както и преди сме имали възможност да коментираме, всъщност върха на организираните престъпни групи, които се занимават с купуване на гласове, никога не е таргетиран, никога не е доведено такова разследване до край, така че да може да бъдат тези във върхушката по някакъв начин осъдени. А дори тези, които по някакъв начин биват преследвани след това осъждани, ето виждаме сега в Монтанско присъда, обаче условна присъда. И съответно, какво може да очакваме, когато повечето такъв тип досъдебни производства или свършат с условна присъда или изобщо с прекратяване на досъдебното производство. С други думи, системните проблеми по никакъв начин не ги решаваме. И това е видно. Знам дали вашите колеги... Не се напипва пулса, че като сме тръгнали от сутринта да си говорим за пулса. Преди малко говорихме за пулса на икономиката. Тук пулса на проблема не се ли
установява къде е? Според мен просто говорим за липса на политическа воля. И само да довърша нещо важно, което трябва да се каже. Всъщност Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа излезна с доклад дали трябва да праща мисия за наблюдение на изборите. Те са най-големите наблюдатели в Северното полукълбо. И какво казаха? И те цитират опасения за купен и контролиран вод. И щом те го казват, значи това е международно признат проблем в някакъв смисъл в България. И трябва крайно време да му се обърне някакво по-сериозно внимание и наистина по-сериозна политическа воля и да се проследят. И е много важно да се проследят тези мрежи за купуване и продаване на гласове. Така купуването на гласове не е само цел. Целта е все пак усвояването на някакъв публичен ресурс. Тези машини за купуване на гласове по някакъв начин трябва да се захранват с пари. Това е нещо, което полицията трябва да проследи. Откъде се отчитат тези пари? Дали има черни каси в партиите? Дали от някакви обществени поръчки се отчитат пари? Това са наистина нещата, които могат да направят промяна. Нали? Откъде идват парите за купуване на гласове? От кого? Ето това трябва да видим. Добре. Тук в крайна сметка опираме до проблема с разследването за корупция. Защото за да могат да се купуват тези гласове, трябва да има някакъв паричен ресурс, незаконен финансов ресурс, който да се инвестира в тези схеми за купуване на гласове. А точно в тази сфера виждаме, че нашите институции като че ли имат най-малко капацитет и най-малко желание да инвестират ресурс. Ако погледнем съседните държави, много често сравняваме с Румъния, но тук в случай може би по-адекватен е примера с Хърватска, където 2020 осъдиха, да речем, техния бивш премиер Иво Санандер, точно за незаконно финансиране на тогава една от най-големите хърватски партии ХДЗ, включително с финансово отговорния човек на партията, още 3-4 висши партийни функционери. Такъв тип разследвания ни трябва, ако искаме да кажем, че правим някакви ефективни стъпки в борбата с купуването на гласове, контролирания вод и така нататък. Докато таргета е тази ниската мрежа, няма как да очакваме някакви особени, съществени промени в това, което се случва по време на изборния процес у нас. И аз така направих си даже сутринта труда да погледна каква е статистиката на МВР. Дори с това най-ниско ниво, където е най-лесно да събереш някакви доказателства, общо взето през годините между 25 и 45% са установени нарушители. След това отива при прокуратурата. Оттам виждаме, че броят на досъдебните производства не е особено впечатляващ, 50-60 на година. От тях, да речем, 10% стигат до внасяне на обвинителен акт в съда. Тоест, дори за тези по-елементарни форми, които наблюдаваме, ефективността на институциите остава някакси ниска. Незадоволително е нивото на това, което се прави. Какво дори казвате? От вашите думи общо дето аз стигам до извода, че всъщност проблема, големия проблем в корпоративния вод, а не в тези акции по места, в тези райони, които в момента наблюдаваме като фокус на властите, на органите. Корпоративният вод е проблем и в някакъв смисъл, нали, тези резерви, това го коментирахме и предния път с Тихомир Безлов, тези резерви, които са за купен вод от компактно етническо население, намаляват поради трудова мобилност на малцинствата, поради подобряване все пак малко или много на тяхното благосостояние. Но все пак и купения вод остава. И ние това го видяхме на местните избори с не един и два такива казуса, които бяха заснети на камера, нали, в които ставаше дума за точно такъв тип манипулации. На финала на нашия разговор, каква е прогнозата ви за тези избори? Ще има ли нещо по-различно от гледна точка на
тенденцията за купуване на гласове, имам предвид. Пак сме си в фокуса на разговора. Повече ще се купува, по-предпазливо ли ще се купува. Сега ние да започваме да говорим с констатацията, че се купуват гласове. Виждаме акциите на МВР. След това обаче някъде там, дали ние не проследяваме като журналисти какво се случва с започналите разследвания или резултати няма, кой знае какви, са два различни прочита, които чувам и аз самата. Какво мислите вие? Това са вече устойчиви модели. Няма как да очакваме, че нали, просто ще изчезне, дори само заради демографските процеси. Ние си имаме и други български изобретения, да речем дърва срещу глас и така нататък. Скоро ни предстои тук да излезе едно изследване. Не е смешно такова. Това. Подсмихнах се, обаче то не е смешно, защото се играе с недоимъка на хората. Таргета са социално слабите хора. У нас те все още са твърде много. И начина да им повлияеш, по начини да им повлияеш има много. Дори да не е срещу пари, има и други механизми, с които може да се... И не само. Аз съм чувал, че се играе със страха на хората, да не си загубят работата. По малките населени места, общините много често са най-големия работодател, да не забравяме и това. От гледна точка на това, че изборите са национални, а не местни и праговете са по-високи, според мен ще са по-честни избори. Но това, което наблюдаваме, което е тотално качествено ново, в крайна сметка е служебното правителство. Нали? Докато до сега служебното правителство беше избрано от президента и в някакъв смисъл логиката на това, философията на това беше, че идват нови хора, които по някакъв начин да осигурят честност на изборите, то сега картинката не е точно такава. И всъщност нещо, което трябва да проследиме в тези избори е точно какво ще направи служебното правителство. И едно нещо, което може да видим в знак на добра воля, например, много добра практика беше миналия път, когато Министерството на регионалното развитие и благоустройство проследи пререгистрациите, т.е. някакъв опит да се проследи дали има изборен туризъм, къде се намира и да се превентира. Такова нещо не виждаме сега да се прави. Това е една добра стъпка, която може да направят. Също така, миналия път МВР интегрира някаква нова иновативна система, в която в реално време да се вижда къде и какви сигнали има за купуване на гласове, да ни кажат какво се е случило, дали е подобрил работата, в какъв аспект и какво може да очакваме като надграждане тази насока. Благодаря ви, господа, за този разговор. Ще ви поканим отново след изборите, за да направим вече равносметката по отношение на това какво сме наблюдавали по време на изборния ден. Аз съм сигурна, че гледам към Мари отново, че ще имате фокус по отношение на начина, по който ще се случат изборите и ще протече изборния ден. Благодаря ви още веднъж и на вас, господин Русев. Сега новините, водещите теми, точно 10 часа. Този път ги нацелваме в десятката, точно 10 часа, без никакво закъснение. Отиваме към водещите теми от днешния ден.